Здравейте, аз съм Знака БГ, тук за смене трол. Не си Знака БГ. Аз съм Знака просто. Просто я намерил скин. Да. И тук с мен е трол, ама аз ще се наричам Знака. Виж колко айран, виж колко бахтя. Аз още бе, от втория епизод аз тук чупя кол. От първия епизод де. Защо да извиниш? Ние тук с моите хора сме развихме. Ако искаш, ела да видиш колко време съм чупил. Аз намерих 56 кола. Искаш ли огънче? И после ще отидем. Аз вземам тук огънчетата. Голд! Лъжеш. Не лъжа! Питай приятеля ми. Меси? Да. Питай! Затварям водата. Да, има тук е. Чакай. Иди Голд! Да, и аз Във водата, нали? да. Чакай, аз ще го чупам. Да ти сложа ли бент? Ето. Ко? Ето ти бент. О, насам продължава пещерата е. Ама аз там отидох. Какво има? Мишата. О, айрон има там. Да бе, да, оставил се. Дърва ли ти трябват? Не, защо слагам дърва? Аз сложих и там дърва, за да не ми. На мене? Бати развитието, не печката. Аз и тук слагам, където има дърва, вече съм отила там. Още айрон. Бати развитието за един ден. Наистина. Още кол. Махай се. Искаш ли айрон? Сори. Не. Искаш ли кол? Чупи тия. Ще Един ми- болт. Чупи тия. Само един бос. Да. Аз ще ги взема тести от човек. Аз с айран. Това ли беше пещерата, човек? Да. О, трябва ми кофа. Тати, тук има. Имаш ли? Не, тия отка. Чакай тук първо да поставя. Ти тук май си хода. Да, ходих натам. Където има дървета, нали? Ходих натам. Ама се оглежда и нагоре да видим дали има нещо. Няма нищо. Аз отивам... Абе, защо не го? Оставяме тук мястото. После ще се върнем за него. Аз отивам... О, не, видя ли този кол върху тебе? Това съм тук. Що правиш той, бе? Виж, погледни нагоре. Аз чупа айрон. Бате развитието. Никога не сме правили той развитие. Като не снимаме сме правили, ама сега като не снимаме. Ако гледаш този видеоклип, то ли да видиш колко... И от сега може да се абонирате или да лайквате, защото ако намерим втория или третия епизод диаманти, ела да аз бренчвам. Ти бренч майва и аз тук открих от теб. Ти ако се изгубиш? Не се изгубих, аз тук при пещерата, тук за печката седим ние. На топло при печката. Аз съм долу, ела. Пещерата ли ама? Да, Братчет, виж, само на 3 места открих кол и вече имам почти един стак. ето колата е. Много бързо се отваря. Знаеш колко са още продължавам, братчет? И може да се абонирате
Да, аз го казвам. Не за нас. И за нас може да се абонирате. И за Еди Скарашан. Да, и за него. Защото той също прави супер видеоклипове. Аз от тази пещера да я запечатам, нали? Да. Да взема ли торчовете? Да. Или пак не оставя? Да, бе, разумно. Още една печера, ела. Аре, бе, ела. Бате ти чакула. Виж, смеси. Леонард. Идваш ли? Идвам. Не плачкай, оставил си. Ти си оставил кол да го взема. Аре, аз имам около 34 има. Аз имам 54. Аре, ела. Добре, айде идвам. Айде. Не плачкай на мала бебето. Кай го искаш от мен? Ела. Огънче? Не, Огънче вадя. добре. Огънче. Ти взели това всичко? Махай се. Аз съм на другата страна. Добре. Дай да се избавя. Не бе, и тук среща. Ела с мен тук, но я... Охо! Чакай малко. Диаманта? Не. Кол. Ти къде отида? Долу. Оф, човек, ние сме богати от кол. Ейта. Вземай кола. Заходи. Чакай да го чупам. Искаш да ти направя това? Огънче ли? Колко? Много. Тук горе има ела. Аз нямам пръчици. Колко яко място! Ей, ти си ме запечатал, тук ще пребът бой. Ела, виж лалата, бах. Аз изхарча дървата и оставя после пак ще... Аз даже не трябваше да се бия. Ресто! Лъжи. Меси, лъжи ли ме? Днеска сме богати, бейби. Не, аз мисля да не излъме вече от тук. До 6 степени. Не, ще излъме, бе. Другия епизод сигурно ще излъме. Ела. Другия... Голд. Много. 4. По-много. 4. Да, сега имам 5 голда. Игнорирам. О, видях вода. Да, як. Диаманти! Лъжеш! Я, идвам при теб. О, бати! И абонирайте се за нас! Диаманта! Абонирайте се за нас, моля те, моля! О, чакай, абонирайте се, моля. Диаманта, вале. Още една пещера, малеле, мамо. Още 5 пещери. И аз не мисля Не да... знам къде да отида. Виж какво става. Ей, виж ма. Виждахте. Виж. И нагоре пещерите продължават. Ела, тука, моето братенце. Айран открихме. Ти го чупи. Педерас. Махай се. Днеска сме богати. Да й пуснем не една музика. Не. На хората да им пуснем не музика. После, бе. Диаманти! Колко? Не знам. Една. 5 диаманта. Ние сме разли. С мен няма. Големи опасности сте. Що за с мен няма? При мен лавата супер яко изглежда, ама. При нас. Я? Голд. Виж при мен. Лазурит. Е при нас. Много яко изглежда. О, айран. Аз лазурит. Ще умра. Човек ще умра. Що? Човек ще умра, изгарям човек. Няма да умреш. Отивай във водата. Лазурит. Умря ли? Ама ако умреш, ще теба майката. Редстоун. После им фърли ненужните работи, да се напълваш.
знам колко е. От една за 6 или 7. Братчето, още 3 пещеряла баланица, избрах тази турска паница. Айран имам. Аз не знам какво да събера, айран или голд. И аз всички вземай. Защо искаш ние да живеем в тези пещери? Виж какво става, диаманти. Още ли бе? Аз не знам какво става, аз съм пълен за сайра, мога вече да си направя. Виж какво става тук, си диаманти. Аре, това е редстон. За кухня събира. То ли вече ми е с теб, можем да си направя. Аз пък трол. Умирам! От какво? Що да умра? Трол така? Да, щеш. Трол, искам да ти кажа нещо. Искаш да си направим вече това? Искаш ли вече да си направим? Какво? Аз умрях. Умирам, бати. Бати. Аз трябва да съм трола. Злато си открих аз. Още злато си открих аз. Оха, наистина ли я? Къде? Не виждам. Ще не събереш редстон, защото видях. Няма. Има. Къде? Няма. Тебе имаш. Ова, още. На мен ми трябва печка. Направи си. Къде? Тук има злато. Идвам пред теб. Видях мата. Видях ли ме? И аз я видях. Да ви отворя път? Не, ела. Аз ще отворям път по камък. Отворя, видях мата вече. Огот. При мен има още. Препакват. И айран. Ето, ей, там има още. Аз ще ги събирам. Ето, ей, там има още. Виж диаманта да ти ги покажа. Я? Ето. Диаманта. Днеска сме развити. Много развитие. Ама ако умрем, направо си... Да внимаваме. Нямам да пускам зомбите. О, още за това. Братчета, аз искам да не напускаме вече това място. И после да отиваме при основния камък. Къде? То основен камък трябва ли ти ние като сме тука? Тука станахме... За диаманти. Тук станахме баш милионери. Кой левел си едини? Вие кой левел сте? 6. Ние сме 5. То почти са 7. Кой? Аз. Добре. Май видях голд. За тебе имаш. Не те са ероните. Аз вече не знам, ние обиколихме цялата пещера. Толито аз тръгвам към друга пещера. Право меси. Не бе, ела с мен. Не тръгвам към друга пещера, тръгвам към петата дупка. Ела с мен. Дъпле, как ти го с кредел? Те са седомата. Те са нераздолни. Те са влюбена двойка. Ела. Идвам, бе. Къде си? Не знам и аз. Аре, още едно злато имаш. Има чакъл, ще умра. Чакаме, скъпи. Идваш ли? Идвам, чакаме. После ще ти дам 2 диаманта. Ако открия още един. Защо искаш да ми даваш? 3 трябва. Злато. 3. Няма да можеш да ги събереш. Кой казва? Ще памет. Да. Ако искаш, изчакаме, защото има много камък. О, още една пещера. Оле, на колко пещери има тук? Една пещера, 300 пещери. Обсидиан! Обсидиан? Къде? От водата. Моите факли. Не, ела, не ги видя. Моите факли свършиха. Ела. Ние сме 7 лева вече. Какво правя? Ми е за левели ли играем тази игра? Дени, ела, аз правя фото.
Чакай, чакай, че тук има безкрайни пещери. Ето. Аз копая горе. Ето те. Нали видя? А? Нали видя? Го говори малко, бе. Кола гора. О!